Ja, imamo si novi gost iz studiju, to! Първи път виждам такова нещо. Не съм парите в България, съответно, затова за първи път го виждате. Вие откъде заимствахте идеята? Къде го видяхте? Кинга Себастиан е една жена, която е представител на Канго Джамс за цяла Европа. Да. И тя дойде в България и всъщност ни запали по Канго Джамс. Сега с моя проблем в гърба, тук ще се оплаче цяла България да разбере. Мога ли да се кача на тези неща и да подскачам? Аз имам дискова херния. А, имате дискова херния? Да. Браво, и сега... Трябваше още миналата година да спре изобщо всякакви такива спортове, които са свързани с качане и усукване. И в този момент се появи тази жена и ми показа тези обувки. Но самите обувки са измислени за рехабилитация от кинезитерапевт и те са измислени по този повод. След това са вкарани в аеробиката, в залата като тренировка. Първото е за рехабилитация. До ден днешна се използва за рехабилитация за хора, които им проблеми с стадите. Има ли много мъже, които се занимават с това нещо? В България малко е объркана цялата система с занимаващите се мъже с аеробика, защото... Може да ви мислят за гейове. Благодаря, да. Това е много сбъркано, защото по целия свят е коренно обратно. Всички най-добри международни презентери са мъже. Кинга Себастиан, може би след 10-15 дена ще дойде отново в България. И ще прави демонстрация. Не, ще отиде в детски център по рехабилитация, който ще се занимава с деца, които имат увреждания, изкривяване на гръбначния стълб. Камелия Васова и Теодора Йовкова, инструктори по Канго Джъмп.